Фирмата, на която беше възложено да извърши ремонт на столичния булевард Константин Величков, е отстранена от изпълнение на обекта и ще бъде санкционирана. Това обяви заместник-кметът по транспорт на София Евгений Крусев. Причината е, че на фирмата е било възложено да постави 6 перона за трамвайните линии по булеварда и делиниатор, който да отделя лентата за градския транспорт от останалите пътни платна. Тук строителя не си свършил работата. И който не си свършил работата, носи съответните санкции. Това трябва да е ясно на всички. До момента изпълнителят е изпълнил пероните, както и част от делиниаторите, но качеството, което се показва и което ние контролираме ежедневно, показва, че то не е на необходимото ниво. Това, което правим от тук нататък, е, че ще се възложи на общинската фирма Софинвест да изпълни оставащата част от реконструкцията, така че да може до края на годината градският транспорт да се върви в обособеното трасе, каквато е и първоначалната идея. Ремонтът на булевард Константин Величков трябваше да завърши до 15 септември. След като бъде изчислено забавянето на проекта, ще стане ясно и каква ще бъде санкцията за фирмата изпълнител. Евгений Крусев не пропусна да коментира и казуса с ремонта на улица Граф Игнатиев. Според първоначалния проект на Граф Игнатиев, в кривата на Алабин и Графа, там където трамвайте завиват, по първоначалния проект трамвайте щяха да се удрят челно. В идейния проект проектантът е предвидил точно това, което се слага в момента. Впоследствие той променя своите виждания относно материалите. Това е интересно да се каже защо ги променя. И тази промяна не е отразена от експлоатиращото предприятие, в случая столичния електротранспорт. Ремонтът на улица Граф Игнатиев стана повод общинските съветници от БСП да поискат оставката на столичният кмет Йорданка Фандъкова, а от неправителствени организации да поискат оставката на ресорният заместник кмет Евгений Крусев. От Спаси София заподозряха, че от столична община са лобирали за определена фирма, която да извърши ремонта. Според Крусев обаче, именно гражданската организация настоява реконструкция да се направи от конкретна компания. Малко е странно твърдението гражданска организация да лобира точно за определени фирми. На мен е абсолютно все тая, коя фирма изпълнява обекта и коя фирма е доставчик на материалите. Нашата основна задача е обекта да се изпълни качествено и в срок. Към момента не е предвиждано да подам оставка. Гаранцията, дадена от фирмата доставчик на виброизолация по Граф Игнатиев, е 10 години, а цената, която ще бъде платена от общината, няма да бъде по-висока от първоначалната предвидена, категоричен е още Евгений Крусев.